Работете внимателно. Пазете живота и здравето си. Национална кампания за ограничаване на производствения травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Някакъв уют има в дървото. Дървенията, цепениците в огъня. Но макар и старо, едно дърво никога няма да ти се даде. Да повалиш дърво е битка стара колкото света. И като всяка битка, и тази е опасна. Ето защо там, където има дървосекачи, винаги ще чуете някой да крещи: Бай се! Какво? Съжаляваш ли ме? Спокойно. Свикнал съм със съжалението. И с тая количка съм свикнал. Инвалид. Вече 30 години съм така. Загубих си краката в Коми, Русия, сегашно му. А по-рано наричахме Великия Съветски съюз. Та заминах за Коми, млад, здрав, прав. За какво заминах? За пари. Да си подредим живота. Абе, пак добре, че се върнах поне жив, защото можеше и друго да стане. И като си спомня, тогава не мислиш за нищо, мислиш само по-голяма норма. Безопасност на труда. Няма такова нещо. Ходиш, блъскаш се и руското дърво не ми прости. Като клечка ме премаза. Сега няма ден да не мине, да не си помисля, що стана така, не може ли да бъде иначе. Ама назад нищо не може да се върне. Ай да ти кажа, не уважаваш ли дървото и то няма да те уважи, няма да те прости. Дървесината намира широко приложение в стопанската дейност и бита на хората още от дълбока древност, като строителен материал, топливо, средства за отбрана, домашни пособия и книги. Днес тя се използва широко в строителството, в рудодобива, в железопътния транспорт, дървени траверси, в мебелната промишленост, за производството на целулоза и хартия, за отопление, в графичното изкуство, дърворезбата и много други. Добивът на дървесина обаче е немислим без развитието на горското стопанство и грижите за горските масиви. Горите се самовъзобновяват по естествен път или чрез залесяване. Широкото приложение на дървесината се дължи на ценните й качества – здравина, трайност, ниска топлопроводимост, поддаване на механична и химическа обработка. Първите няколко месеца в Коми всичко беше на 6. И групата добра, здрави, весели момчета. Абе, първите рубли тръгнаха, заплата и тогава дойде рождения ден на Панайот. Вика: момчета, до вечера в фургона, рожден ден и както му е реда, руска водка, селедка, майтапи. Абе, мъжка работа, ама какво да правим тия голи чукари? Пинахме малко повечко и на сутринта ставам за работа, главата ме цепи и не знам къде се намирам. Ама тръгваме в гората, норма да изпълняваме. Аз съм като несвяз. По едно време режа дървета и си мисля за жената, за нероденото дете, за приятелите. И стана билета. Момчетата викали: пай се, бе, пай се, бе. Не чувам. Аз си мисля за... И това огромно дърво
като мравка ме смачка. През периода 2003-2009 година на работните места са станали 138 трудови злополуки, които са официално регистрирани. От допуснатите трудови злополуки в дърводобива показва, че 27,5% са станали с работници на възраст между 35 и 44 години, 26,8% с 45-54 годишните и с младите работници от 18 до 24 години са станали 8,7% от злополуките. Най-често срещаните травми, които са характерни за дърводобива, това са травми, които са получени от премазване и много често завършват със смърт. Опасността от премазване съществува при повалянето на дърветата, при разтоварване и подреждане на трупите, при попадане под ходовите колела на тракторите, при извозване на дървесината. Най-страшни са нощем кошмарите. 30 години продължавах. В началото там ми предписаха хапчета, ама не помагат. Дигнах ръце. И този страх. Значи, зададе ли се буря, вдигам кръвно. Само като почнат дърветата да пращят, клоните да свистят, сърцето ми тупа лупа, ще се спука. Първоначално те изпитват едно смущение от това, че не могат да приемат факта, че се е случило това точно с тях. Трябва да се има предвид, че тук има много значителни индивидуални особености. Някои отричат случилото се, не вярват, че са пострадали. Други преминават в някакви силни емоционални състояния. Още в болниците има един сеанс, който те преминават и като правило по-нататък се насочват към личните лекари, които да наблюдават тяхното състояние. В момента има много неправителствени организации, които чрез тази мрежа от здравни услуги поемат такива хора с такива страдания. Значителен е броя на програмите, дневните центрове, които обхващат хората с увреждания. В Националната здравна стратегия на България има специален раздел за психично здраве и там се обръща внимание на хората в неравностойно положение и лицата, които са с увреждания. Разбира се, отчита се факта, че човек пострадал при някаква трудова злополука. Той известно време губи своята трудоспособност. И на практика, ако в България, примерно, статистиката показва, че има 230 хиляди хора с увреждания, едва 13% от тях успяват да се възстановят и да започнат да работят, да имат трудова заетост. Много важно работника да бъде инструктуриран и обучен. Това е задължение на работодателя, като единствено в предприятия до 50 наети законодателят допуска едновременно извършване на начален инструктаж и на инструктаж на работното място. Дървосекач. Ти какво мислиш? Че след този инцидент аз ще се откажа от професията си? Не. Ако можех да се родя отново такъв ще да стана. Аз от младени обичам тая професия. И сега, колкото мога, макар и в количка, занимавам се с дърводелство. Ама всеки ден е щастлив за мен. И съм горд, че съм дървосекач. Работете внимателно. Пазете живота и здравето си. Национална кампания за ограничаване на производствения травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз и Агенцията за социално подпомагане.